Какво става, маняци? Това е втори епизод на Minecraft Skyblock. Да. Пак съм с Тос. Това е с Сицо. Просто не знам как да го кажа. И сега ще строим къща. Да ви го кажем. Тук завършихме Бе, колко моба има, затваряй. моб спаунера. Ще изселят. И направихме... Бегай! Бегай! Сколко имам меджа? Малкото. Копеленци гадно. И тук направихме някаква системка. Тук трябва да има такова. Един хопър. Да, един хопър и отдолу ще направим някаква стаечка. Мобвите се давят тук. Или ги би както са. Зависи. Ето тук сега са отдавят. Да. Ела да почнем къща тогава. Вземем айтем, че ще и трейдваме с другите играчи. Чай. Аз ще почна да спря къща, чули? Ти снимай. Чай сега. Кажи ми как да го направя. Дай ми на мен. Няма. Добре. Чакай. Ние нямаме такова санд, бе. За кой ти е санд? Да застъпва. Фак. Карай без такова, аз знам как да ти. Имам някаква представа. И такова къща ще е малко дигната във въздуха. Смисъл. Тя е във въздуха. Мокни са. Дай малко и аз знам как, дай ми дърво. Добре, чакай, бягай малко се, бягай. Да му гледам мизериите, които прави направо. Тази къща е бах тяката. Как ти хрумва такива хубави идеи? Лично аз ги мисля. Не може да бъде. Удължим. Тая къща малко кръвът е скейдаун. Да. Ама просто ми хареса как става. Виждаш как е напред. И от тук е така, пак удължи така. Дай среда, че има стол. Ти си гениален. Гения съм. Добре. Се запугнал. Трябва да се криеше вратата, Между другото, осъзнахме, че много малко сме се преебали. Що? Аз още не съм осъзнал. И за сидовете, защото в началото имаше грас на острова, обаче ние ни бон милнахме. И сега нямаме сидове. Просто трябваше да се запазим едно грас. Тук правя някакви простотини. И сега. Кога чай са кнестовици. Как много дне. Те плават ли да ли навели? Не, въобще. Компът е много слаб. Къде ни ти кобълстона, бе? Ти ли го направи слабо, бе? Да. Ой. Ти си... За кой ти беше, бе? Да се направя брадва за какво. Имаш генератор, бе. Генератор. Добре, генератора. Войни! И пак ще направих кирка. Между другото, последния клип се чух смеха, човек. Беше по някак си мега странно се чу. Педалски къв му е. Опа. Вилса е мен. Чай, аз ще го направя тук отмънка. Кой ще правиш? И тук в чата има някакви малки каруцари, се псуваха до сега. Не, че ти си по-различен.
И скоро ще се гътна. Вижте на колко етаж ще правим един нож? Ако искаш дига на 5, бе. А? Ако искаш дига на 5. Да дигна на 5, бе. На 5, бе. Ох! Много си прост. Просто често тук ми пречи, че... Също не знам какво да правя. Какво правя. О, понеже не ставаш за билдър. Не всъщност имам идея, ама ти каква къща почна направо. Кой не ти ли харесва, бе? Ай, прея там. Откъде изкара толкова дърво, бе? Харесва ли ти или не, Женчо? Не. Откъде извади толкова дърво, бе? Снеса ли? Айде, аз съм пазител. Кой ще прави след като си къща? Не знам. Знаеш какво ще направя? Какво ще направиш? Ако искаш, знаеш какво да направиш? Спри клипа, като направим някакъв прогрес. Не, бе. Добре. Какъв прогрес? Да, бе. Прогрес. Да, е. Прогрес. Прогрес. Най-вече. До след секунда. О, да, и господа, и цвят. Сега забелязаха, че може да седиш на Какво стълба. подявалите? Като цъкни с десен бутон. Сидя ли? УТФ. И да. Тъй. Тук цяло няма. Само взехме решение да не правим една къща, защото става твърде голяма. Това като не е нужно толкова голяма къща са Skyblocks. И правя една обикновена къща. Сигурно като често ще използвам. Или пък се направим, не знам. И да... Малко фейлнах в началото. Всъщност взех 5 айрон. Дадах на един 21. Той ми даде айрон. Добре. Човек може да направя само стаечка надолу за клиповете да събера, защото изчезва тайта ми, съм много. И да, цял в този клип да говоря това ще. Тъй. Да видим вътре как ще направим. Стъкла трябва само, че само не знам как ще минем. Абсолютно никой няма там. То как да има като в началото да пускат с 3. Снимам да знаеш. Снимаш? Хубава, аз влизам. Колко време си наскръв? Не, сега. Що? Говори питам. Щалки, нали? Не. Добре. Аз секунда, че някой не занимава. Тъй... И аз те обичам. Си ги, бе. Вот.
Ама горе, добре. Защо се променил така къща? Она е много голяма, няма смисъл в нея. Нали знаеш? Абе, навсякъде с това, когато кликне и сядам велик. Как ще сядаш, бе, че... Виж, цъкаш десен бутон. What the fuck? Как подява? Това за първ път. Това за първ път. Виждам. Трябва да си направим масичка. И то взех 5 айрон. Къде? Един маняк ми дай за 20 дина. Дай, бързо дай. Не ги барай. Ето Правих на хопър. Не бе, човек, не ти ги бара сега. Защо? Дай да довършим къща и след това ще направим друго. Снимаш ли сега? Да. Добре. Значи после считвам яйте ми. Пъскам се. Ще го направя на хопър. Какво да направим? Правя го. Прави го де. Аз каза направи го, ти правиш. Фак. Какво стана? И става ги в лавата, нали? Ги има за... Не бой се прави хопър и ми взе айрона. Баща се. Не. Мамка му. Пак ли бе? Сериозно ли бе? Бе, чек за втори път. Как да не може да се прави хопър, бе? Не може. Не бе, мам се. Майка ти в устата, човек. Къде са ми инструменти, бе? Няма ти ги дам. Дай ми ги. Ай опрей тук това. Отворното само. Уложиш още един бог. Чай да оправя долу. Дай ми една кирка. Окей. На, тъп. Копелен циган. What the fuck, някой малко зомби ще ме уби. С хопъра. Не дей го прави, бе. Защо, бе? Какво ще го направим в клипа? Абе, басам го в клипа, бе. Абе, остай, искам да направя нещо, бе. Искам се... Дерива само. Но какво е? Жена. Да. Курва. Фак, паднах. Ще умра с хопъра, ли? Портни са в базата да умреш. Портнах се. Да умреш. Спо. Ама, между другото имаме такова. Може да се направим вълна, да се направим доклад. Ама каква файда? Така е да украсим къщата. Вие имаме много кокали. Усети ли? Трябва да си направим бемвил. Едва намерих и 5 такова ти е бил. Ще ела да гледаш как го правя, величествения момент. Не. Някакви тъпоти ще правим. Ела да направим къщата, бе. Го пак. Ела да виж как слагам по-първо всички. Величествен момент. Хубаво, служи го. Ама стаечката ще направим после. Това стаечка, бе. Хубаво, бе, браво. Браво, браво. Ти си истински геймер. Петъл. Ела да укусиш горе даретата. Ще укуси. Фак паднах. Бе, чекай. Защо ме биеш, копеле? Аз ли, бе? Умрях от ендермен, бе. Които ми е черните. Аз само минах покрай него, като си злобен черен. Не знам защо така. Не знам защо така атакуват, без да ги погледнал. Знаеш ко? Тя само го убил. Слушай се тиква на главата, че си... не, слушай се тиква на главата, че си грозно. Тако, няма да спим един до друг, не съм педалка тебе. Разбирам, че... Педерас. Тъй. Това ще е твоето ъгълче, това ще е моето.
Това става една от най-грозните ми къщи, които съм правил. Добре, защо има ендермани тук, бе? Много ме нервят. Не знам. What the fuck, виж чата. О, лол. Този високия черев. Черов. Черев. Още ще го погледнах, ще да го прибия. Махни се, бе! Мама ти грозна. Седни за да ударим по една диня. Как ще го направим, човек? Кое? Само откъде горе ще съм букшилове. Този пък там слоих честове, това ще е рафче за честове. Бе, то черния пак напада. Фак! Ще да му уби. Дайте иде да разби къщата ли не? Служи от другата страна, често се случва. Няма. Фак! Те си викала е жена. Тихо е! Кога мъквам, бах ти жената. Защо са толкова много, бе? И co? Да. Чай пише се спрятел. Моля? Прибавам се. Пидеращи гадно. Аре, момче, имаме къща за свършване. Да, бе. Чай само да оправя долу моб спамера, че е малко бъгъв. Все пак си го правя. Аз съм го правил мадийцо, нали? Келище малко. Отдейства, бе. Бат циганията тъпа. Бе, много тъпа Тук къща. имаме един стак стрели. Сериозен ли се? Значи не действа, хич. Ма за какво са не? Не са. Искаш сега, бе. icoclomba.abv.com Нищо говоря си. Яката къща, човек. Муква е! Слез долу да виж колко моб дропове имаме. Няма. Моб дропове. Добре, моб дропър. Вой! Сега да чупим честа, е. Чакай, бе, това... Сега ли го събрахме? Ние от началото на моб грайндера. В смисъл взехайте ми ти ги сложих там. Май направим някакво... това не е. Знаеш какво, ти прави къща, аз ще правя долу стаичката. Не е бара. Ще барам. Стъкла откъде ще вземем, човек? От магазина. Аз не ти е, мамичка. Те ще го направим, аре. Като за първо време. Проблем ли имаш? Так може да се поветря къщата, че Ицо има проблем с газа. Бой, ще направиш толкова много пръчки, аз съм луд. Защото обичаш си играеш с пръчките. Мамичка си. Педерацка ред. Тях ти ги слава в твоите любома. Поне си признай. Няма какво признавам, вие направих толкова много пръчки. Така някой да си признаеш, че всички знаят. Си прецени. Фак! Yes! Умря ли? Лефнах, не знам защо. Летна. Да. The fuck? Без да напиша Island. Много съм тъп. Кое да напишеш? Абсолютно спална. Не, тя трябва да напиша сервер. Ти си игра с тамагочето. Из фаст. Умря хума. Ми барайте ми ти. Ти нямаш такива. Тъй... Дърта! Фак. Какво? Сежда ми замини дъртът. Пак не това. Долу няма да слагаме други честа, но? Фак. Не! Ще си пищава, бе, бах ти жената. Лек, за трети път умираме, бе. Аз тук направих, а? Не знам колко съм направил.
Ама... Като защит става. Чай да отих мона, че... С толкова спрямо. What the fuck? Имаш ли... Тук някакви левели на острова, нашия остров е 30 левела. Така ли е? Острова е 30 лева, дай ми копка с вода. Кова с вода ли? Давай. Не е в мене. Сериозен ли си? Да, ето е. Къде е, бе? Не виждам. Отъфа две кофи ли? Тъпанар. Защото ми се гликна, че двамата сме снали едновременно. Как ще направим стачката? Бягай, бе. Знаеш какво? Не. Дай... Устема малко. Дай Leave me alone. Леве ме, алоне. Чакай малко. Тъй. Да. Тъй. Колко моб дроба е. Не, виж, знаеш какво? Аз ще сортирам айтемите в чест. Преги аз ще направя стаи. Простак. Това е извънредно опасно, което правя в момента. Извънредно педераско. Не го питаш. О, фак. Тъй. Ся. Махам тази платформа. Портни с Is Island. Това да е Is. И Silent. И Home, бе. Бе, ай запуши уния дупки там, където тече вода, защото много ме дразни. И са. Удари ли го, бе? Аз ли, бе? Не съм го ударил, бе. Я умри, бе. Сега... не, той не може да уби. Ох. О. Ти лезе, бе. Може ли се използва, бе? Не. Що? Къде? Защото си пера. Не, де съм. Не може... What защо, бе? Виж, ето си един слаб. Моля? Снимаш ли? Да, какво? Снимам, да. Яско. Проблем ли има? Да. Опитах се да направя нещо, ама нищо не стана. Какво направи, бе? Това съм гаден. Я запуши всичко. Запуша всичко ли? Да. Какво ще правиш, бе? Включително и дупката на газети. Нямам слабо, бе. Аз ги махам. Чай, стой така сега. Не знам какво ще направя. Голям си педерас. Дай ми слабо, бе. Ето. Какво правиш, какви си цигани, бе, Ето слаб, бе! Абе. Каблстон слабо, бе. Ей така. Те се вършат при мен, човек. Ай, вземай ги. Казваш му от живота е момче. Но какво е жена? Ай, разкарай се да направя това. Лая ще фарма каблстон да вземем още един челендж. Какво е това зомби в хома? Как е излязло, бе? През вратата. Не, бе, те се спамват, не е достатъчно система. Ай, умри, бе, умри, бе. Между другото, закон е то Нидерланд. Аз не знам. Някой му е да иска между другото. Кой иска? Никой не иска. Да я знам. Някой българка ти е. Между другото има някакви луди хора, дето под спалнери, човек се СМС. Колко стои един СМС? Оля май. What защо вместо прозорци има фенси, бе? Така го направих някакво друго. А иначе ми заобградил леглото шествие до негото има крафтинг и столчи. Няма представа, не махаме честовете вкъщи. Що, бе? Взикам се, бе. Тия честове над главите ни трябва да са нашите личните честове.
На половинка само, какво да правя? Вой, знаеш какво? Не. Кажи. Добре. Колко си прост. Не, знаеш какво? Кажи. Ама сериозно ти говоря. Добре, кажи. Прецаках се. Кажи, бе, маймуна мръсна. Прецаках се, видите. Не, Как бан. се пред- Чакай сега. Между другото, читна ли диаманти? Да, ама тихо сега. Да не кажем да хората. Да. Тъй сега. Сега. Да изпълня ли челенджа за един стак карлсон? Не знам за какво ще изпълниш челенджа. Ама... Ама какво? Чакай. И... Трябва да измислим какво ще правим за по-нататък епизодите. Може да направим му фармам няколко етажа. И за какво са ни толкова смайто? Не знам. Чакай, че ни прави някакви глупости, човек. Искаш да направим замък някой път. Не, с педал не ми се жени. А? Нищо. Какво каза? Нищо е. Какво? Аре, бе. Дай ми поне светлина. Просто в чат. Ух! Колко си просто. Колко сабскрайбера имаш? Не те интересува. Кажи, бе. И то айди фърли някакъв рандом и там горе в това. Секунда, кажи само колко сабскрайбера имаш. 11, що? 12. 11. 11. Да, що? Питаме, Колко имаш? аз колко имам? Не ме интересува. Между другото, моите вчера бях 59, сега са 58. Защото не качвам при път. Но кой скаже аз, че снимал съм 2 клипа, от тях събрах 60 сабскрайбъра, 65. И как? И ми тезно. Сигурно си снимал с някой... А? Сигурно си снимал с някой по-така и... Сам снимах. Ама понеже съм по-така. И дезам. И сега намаляват. Защото като ветка си грозно. Трябва да направиш някой влог. Митко обеща, че направи влог между другото. Да, ги. Ху, аз правя клипа докато свърша тук на стаечката за мопита ми ти. Свършиме стаечката, Да. която И е направи мелон фарм. най-обикновена стаечка. Просто така да събира Спиралка. нещата. И Абсолютно. има такова челендж за... 128 дни. Да. И направих по-голяма мелон ферма. И вече имаме цели 30. А то колко трябва? Тук има много, 128. Тук къщата видяхте преди малко също. И тук имаме нови дупки по острова. Много големи. Като котки са. Като котка са. И така. О, джината порасна, чай да видим колко ще пусне. О, да. О, 5. Yes. Да. Това е за този клип. Ай. Си просто. Виж колко съм суей.
Да, е. Къде ти е наградника? Да. Нямаш, нали, бедняк? Пък как да нямаме. Моя е поздрав. И чао. Сигурно не искаш час и спел дупката този клип. Ще ти чупе. А утре ще има трета част и да. И чао. Чао. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys.